Здравейте! Има едно много гадно и гнусно заболяване по прасковете, което се нарича къдравост. Погледнете какви стават листата. Такива червени, накъдрени и увиснали. Това се получава, когато ние не сме пръскали есен и пролет с 2% бордолезов разтвор. Накрая на клипа ще ви кажа как можем да се борим, ако имаме в момента такава къдравост по листата на прасковата. Но първо да ви покажа това дравче, както и няколко други, които са прекрасни озеленени. Защо? Защото съм ги пръскал два пъти качествено на 20 декември и на 20 февруари. Запомнете, искате ли да нямате къдравост, както това дравче няма? Пръскайте на 20 декември и на 20 февруари с бордолезов разтвор. Тук имам друго дравче. Виждате вече, че имаме завраз. Тук също имаме завраз. И е много гадно, когато видим тая къдравост. Но това дравче, сега също съм го пръскал много качествено с 2% бордолезов разтвор. Всичко при него е наред, то си върви и си цъфти. Но тук имам едно дърво, което първо ми беше високо, второ ми свърши бордолезовия разтвор есента. След като свърши, виждате, че на няколко места аз имам такава къдравост. До какво може да доведе къдравостта? Обикновено, когато дървото е занемарено и се остави така къдраво, тези червените листа окапват. И ако те са много, то дървото не му достигат хранителните вещества да изхрани плода. И ако е някоя млада фиданка, имало е и случаи от тази къдравост, самото дърво в край на краищата да изсъхне. Но в по-слаби нападения, то закъснява с озряването и съответно ние нямаме качествени плодове. Какво да правим, ако имаме къдравост? Когато тази къдравост е малка, както аз имам на това дърво, съвсем малко, можем направо с ножичката. Трак и махаме тези къдрави листа. Падна долу, дирим да го видим. И по такъв начин дървото няма да бъде грозно. Защото ние махнахме тези къдраво червените листа. Но това ви казах, това е при едно нападение, както и при мен, което не е повече от 10% и то само на едно дърво. Разбрахте, в такъв случай махайте тези листа, както и тук, с ножичката, и каквото остане, то вече всичко е добре, тъй като това го няма, за да ни грози дървото. При по-силно нападение обаче не може да оставим само с едно такова изрязване, тъй като ще трябва да изрежем половината клони. При по-силно нападение ще пръскате с два препарата, които ще ви покажа след малко. Така, ако сме пропуснали да пръскаме с бордолезов разтвор през есента и имаме нападение от скор, най-ефикасният препарат се нарича Flint Max. Според едно изследване на Агроинститута в Пловдив, той е най-ефикасен. На второ място е стария, добре познат препарат Скор 250. И двата са в доза 2-3 грама на 10 литра вода. Ако имате много силно нападение, е добре да напръскате с Flint Max, след 3 дни да напръскате с Скор, после пак с Flint Max, няколко пръскания, за да имате здрави дървета.
Същевременно е необходимо и да подхранвате дравчетата, особено ако са млади, с амониева силитра, за да се получи буен растеж на листна маса, което да компенсира окапалите червени листа. Това е. Благодаря за вниманието, абонирайте се за моя канал и гледайте рекламите, които YouTube залага, за да сме добре всички.